Хуманитарната организация по време на специална пресконференция по повод Световния ден на Червения кръст 8 май. Специално внимание бе обърнато доброволците, тъй като 2011 година бе обявена за Европейска година на доброволчеството. Празникът на Българския Червен кръст бе отбелязан с демонстрация на спасителна акция и отчет за дейността на организацията. Екипите демонстрираха спасяване на хора от възникнал пожар след земетресение. В рамките на акцията бяха евакуирани всички хора от сградата на БЧК. От един от етажите служители алпинисти на Планинската спасителна служба извадиха през прозореца на сградата пострадал човек и го спуснаха на земята. Ръководството на БЧК представи отчет на кампанията в подкрепа на пострадалия японски народ. Събрани са общо 240 000 лева, обяви председателят на БЧК Христо Григоров, който уточни, че банковата сметка продължава да бъде отворена. 200 милиона служители на Червения кръст и Червения полумесец в света с тази огромна хуманитарна армия, която е готова всеки един момент, във всяка точка на света да отиде и да помогне. Годината е обявена за година на доброволица и нашата световна организация разполага с 13 милиона доброволци. Непрекъснато пред нас има различни предизвикателства, и силата на една организация е да може своевременно да отреагира на тези предизвикателства. Това се случи в Япония. Ние видяхме световната солидарност. Ние видяхме, че целият свят се обедини и да помогне. И девиза